И здравейте хора, аз съм GD Terror и днес ще снимам в HTC Games. Хъцва играя. И нали почнах да се развивам. Нали фармех там ресурси, взех си кроубар, намерих спаунер. И сега си енчантвам. Да ходя на PvP. Добре. Взех няколко пауър. А не, не съм взимал много. Си енчант на един лък сега. Искам да е макс дурабилити така. Много бързо се дига експито тук. Да, ще има още поредици, нали? На HCV вече като си направя цял дъма армор. Тук съм си приготвил да си енчантвам. Но сега искам един лук и си енчант на първо. Ух, Power 3 Flame 1. Не е лош. Да, все още не съм ходил да взимам Blaze Root. Ще видя дали ще ходя или просто ще си купа от някой. Но ми трябва малко, аз и тук ще направя един Auto Brewer. Glowstone имам, Netherwart имам. Sugar имам много. Златна диня имам, ще направя златна диня. И ми трябва Барут, само ще ходя до Ender да фарма и така. Ще имах скоро клипче тук на PvP. Всякво да си енчант. Аре ще енчант на това акси. Супер. Са още един лък. Да им дали само ще стане фул. Да, ще го направим фул. Е, пак също. Той инфинити не знам дали може да се пада. И не може да. Макса тук е. Макса е Power 3 на лък, Sharpness 1 на меч. И Protection 1 на. Какво беше на Protection 1 на армор. Да, сега ще ги съединя те и ще ги преименувам. Сега ще енчант на бутушки да пробвам Dead Sprite, дали ще ми се падне. Breaking 3, ще ми трябват още ни бутушки. Не знам колко време стана клипа и не мога да разбера. Но да не го бай, да не го правя половин час. Просто ще си енчантна целия сет зад кадър, ще да събера малко ресурси. И съвсем скоро ще кача клип на PvP. Енчантвам тези бутушки, преименувам се. Не, айде. Енчантвам ги и спирам клипа. Dead Sprider, Dead Sprider, молата. What? Пак Unbreaking 3. Ми ще енчантна още дни и тогава ще го спирам.
тия двата. Как да го кръстя, какво да го напиша, не знам. Ей, така ще го преименувам. Пория кучки. Поне тук ще ме разбират, че съм БГ. What? What? What the f... Явно тук не мога да се събират мечове. Ми и енчантвамени бутушки, спирам клипа. Брате, бате ли се с мене, бе? Енчантвам на един на първи лево. Ми трябва седми. Да, на четвърти ще ми се падне прото едно, разбира се. Шестият какво е? И сега взимам тук. Май трябва на по-голямото, за да се съберат. Не, тук не мога да се събират бутушки, май. И ако ги преименувам. Ага, те май са. Еми, значи тук не мога да се фиксват и такива неща, така. Значи следователно те са безполезни, трите ми чифта, къде ги начинам. Да, и това мисля до този клип.